както ме и мен, след дълго копане най-сетне си завърших къщата от пръст. Да я красиво, да я направим отвътре и да вършим. Значи, мисля да сложа една оградка тук и това ще бъде... Добре, тате, стига. Разбрахте, че искаш да блокира. Хората, добре, ще просто баща ми, той ми закача с видеоклиповете, но аз може ще чувствам паметта на таблета. Хоп. Така нещо в кутията да имам полезно. И ти стълби ще ги взема. Тиква. Това ще взема. Това ще взема. Семи ще взема. Сърцето няма да го бутам. Тези червените неща за сърца. Това ще взема. Врати ще си взема. Броня ще си взема. Това. Компаси. Кутии. Дървета. Начистка маса имам. Така. Ето. Това ми трябваше. Тук нещо... Сега да спруша тъпата. Това не мога да труша. Супер заваля. Значи за сега ще съм тук, хора. Че се чува. Лягай да спиш. Ще вече излегот. Коня ще си взема също с мен. Яздене. Не мога да спра дъжда, хора, не знам. Защото днеска просто става така. Ето това е предната част. Къщата, значи частта за коня ще този блок. И пак ще го яхна тъйче. Хора, трябва да работя в дъжда. Не знам какъв друг изход ще имам, освен да работя в дъжда. Да, пълни. И какво ще кажем, а той няма да ме... Абе, тати! Здравейте, хора, ето ме вече след създаването на ако видите какво е това мога да ви го покажа. Ето тук е моят кон, диамантена броня и седло, който мога да го яздя. Без седло не може да си яздите коня, ако не така знаете. Така, ето моят тунело. Съм сложа факли. В колко часове? Ще не знам. Като не е нощен, тогава да ходя по стила или пък горе да се взема рамки и неща. Розовици ще ми трябва. И факлите ще ми трябва. Факов.
диаманта. А сега ще живее ето тук хора до края на частта. Как да вървя, като аз нищо я О, знам. не мога. Къде точно Да се сега да им снимам. обясняваш, ама втората къща, то Тук отида. не знам. Тук пък. Като много замахан. Втора класа, супер, супер. Ето къщичката е втора класа. Ние не съм я показал, защото ние не съм я наел. Имаше един гост, селянин беше той, ама бързо напусна къщата. Те няма никой финия. 3 факта. 4 факта. Сега къщата. Да си осветля малко. Хотела се затваря. Е затворено, не е достъпно за хора вече. Никога. А пак може и да е отворен. Тук кача сега горе и да си взимам разни неща, че да правя разни неща горе. Тук е по-хубаво. Така, странно. Тук не си пясъчната къща. Виждам само това. Няма пясъчна къща, няма виждам на картата. Хоп, да вярваме. Така. Тая и тая. Така, стигна това. Така. Не може да подновим нищо. На торта. Вау! Вау, торта! Супер! Ядото. Не съм гладен още. Яш торта. Виж, че хубава бе. О, още една торта. Не взема да използва тортата. Да видим, ще ям ли тази торта. Мразя торта. Ош, ай. Падна. Така, нямам нищо. Не е закована, ама... Как се това частичко? Вече няма трябва. Нещичко. Къде ми къщата? Ето я. Така, хора, този епизод малко стана много дълъг, дори не знам колко време продължава епизода. Я да видим. Ние вчера като работните моите Не показва. Ама да не е много. Защото не знам дали има ограничения. Имаше ограничения, но не знам дали още въжат. Така. Отрицателно. Там. Готово. Ето го и моят вече от мен дом, който така и не разучих. Ето до вратата. Ще ми трябват кутии. Често по-скоро на Майнкрафт. Ето. Ще ми трябват места за карта. На карта. Това дори не трябва да е така. Хоп, така трябва да бъде.
например. О, не, правильно. Пробвала. Ето така. Правильно, правильно, правильно. Ето това. Така. Просто честваме, като гледам. Хоп-хоп. Така, моят дом ще бъде скромен, като вече си е. Ето, трябва ми един диспенсър. Кой ще сложа само? Да видим какво ще ми трябва. Лък, меч, въдица, кирка, броня, седо, ябълка, 40 ябълки, много диаманти, запалка. И какво е това? Непонятно, пръчки. Дървета ще ми трябват. Само това е диспенсър. Какво може да направя? Оп, тъкмо бутон, че ми трябваше. Ще взема и една кирка да си направя. Ще ми трябва и диамантени бутуши. Ще ми трябват. Ще ми трябва и дървена лопата. Ще ми трябва и една купичка. Купа, тъкмо за една купа мога. И нещата ми. Ще сложа в този част. Тая книга не разбрах как мога да пиша в нея, но вече знам, че мога да ям торта. Ох, този епизод стана доста дълги часа. Батончики никъде да го сложа. Тук. Пред диспенсъра. Гад минавам, ще ми ги дава тези неща, но хайде пак съм съгласен. Благодаря. За броня тук един диспенсър.